Многовековна, богата, героична и превратна е историята на Никопол. За това свидетелства топлите му отношения с побратимените общини по-настоящем, както следва. Турномагурели и Миловене в Румъния, Шахти, Русия, Халастелек, Унгария, Единджак, Турция и Цват, Израел. За Никопол без преувеличение може да се каже, че миналото му не е само част от националната ни летопис, но през определени култови периоди и най-вече през средновековието този град е един от великите стожери на българското царство. Затова и разигралите се тук събития в края на 14 век са от фундаментално значение не само за страната ни, но също така представляват и неизменна съставна част от бита и нравите на балканските и европейски народи. В триумфалната арка на община Никопол смело можем да поставим престижното реноме на спортния клуб Погребане с треньор заслужилия майстор на спорта Тунчай Рахвалиев, футболния клуб Ситомир и юбилеят посветен на 115 години от организираната спортна превара тук. Авторитетните подробности са съответните специфични штрихи сега от отговорен фактор, какъвто е господин Емил Бебенов, преминал и през дебрите на най-популярната игра и вещата опека на господин Георги Лазаров, баща на известния футболен импресарио Лъчезар Танев. Смятам, че нещата, които се направиха в този мандат, заслужават адмирации, най-вече с постигнането в отделните сфери. Тук е момента да отбележим, че това е резултат от всеобщия труд на всички като екип, на цялата общинска администрация, на органите, които подпомагаха дейността и без които ние нямаше да можем да се умеем да се справим с толкова широкия аспект от дейности, с които се бяхме захванали. В сферата на социалните проблеми сме твърде активни и участваме по много оперативни програми. Смятам, че основната ни цел, която беше поставена с грижата и вниманието за населението, е постигната. Във времето, макар една от малкото възможности, които и държавата предоставя, за да влияем на пазара на безработицата, това е именно наемането на хората по отделните програми на заетостта. В годините ние сме достигали от порядъка на 400-500 лица заети по оперативните програми на заетостта. Можем да кажем, че много така солидно внимание отделяме към хората, които са в пенсионна възраст, хората, които са инвалиди, защото наистина е необходимо заделянето на грижи. Тук кандидатстваме по редица програми за социални асистенти, помощ в дома, което наистина ние допринасяме да могат тези хора наистина да се чувстват пълноценни граждани. В сферата на инфраструктурата постигнахме редица успехи. Тук можем да посочим като един от основните обекти, които изграждаме, това е една регионална система за управление на отпадъците. Или това е депото, което изграждаме за обработка на твърди битови отпадъци в село Санадиново. То ще обслужва населението на 5 общини – Никопол, Белене, Левски, Свищов и Павликени, с население над 100 000 души. Изградихме 7 нови площада в 7 населени места. Изградиха се много пътища, като имаме 3 пътя, четвъртокласна пътна мрежа, които наистина са от огромно значение за тези села, които са по-в отдалеченост, но в същия момент ни показахме загрижеността, която е необходима и трябва да има към хората на територията на цялата община. В град Никопол над 10 улици са напълно възстановени и ремонтирани. В мандата имаме над 15 водопровода, с което решихме проблемите с питейната вода. Нямаме населено място, което да не е решен този проблем. В момента изграждаме един уникален проект. Това е едно предпазно съоръжение за превенция от високи води на река Дунав. 2006 година улиците, които са в ниската част, всичките бяха потопени и бяха под вода. Именно това съоръжение е в тази насока и смятам, че наистина то ще може да изпълни ролята, за която в момента то се изгражда. Имаме изграден нов стадион в град Никопол. Това е по оперативна програма за развитие на селските райони. Съвместно с стадиона ние изградихме един социален патронаж, където в момента осигуряваме храна на над 130 човека от социалния патронаж. Най-ранните следи от живот на територията на днешния Никопол и близката му околност датират от времето на старокаменната епоха. В района на Калето съществувало селище, което се свързва с траките. През 5 век преди Христа той и другите обекти в периферията му принадлежат на Одриската държава. По време на римската колонизация те са включени в създадената през 1 век военно-административна област или провинция Мизия. След разделянето на империята през 4 век,
тази ключова територия се присъединява към границите на Византия. Средновековният български център получава името Никополис в превод град на победата. От 11-14 век Никопол се утвърждава като крепост с важно военно, стратегическо, стопанско и политическо значение. Изключително голяма е неговата роля и значение по време на Второто българско царство, когато той получава статут на сребърна резиденция у нас. През есента на 1396 година Никопол е арена на бойните действия на командваната от унгарския крал Сигизмунд обединена кръстоносна армия на Европа срещу османските завоеватели. Разгромът се оказва съдбоносен. В първите векове на османското владичество, 15-17, Никопол е превърнат в един от най-големите военно-административни символи и изобщо с изящна крепост и стени, интензивен стопански, духовен и политически живот. Той е средище на големия Никополски санджак, в състава на който са включени земите от Търновското царство на Иван Шишман, съставляващи значителна част от територията на Северна България, от река Дунав, тачак до Стара планина. Смятам, че формулата на успеха се крие повече в общуването, в излагането на тези мисли, на предложения, които в даден момент можем от тях да отберем най-същественото. Това, което е в обществен интерес. И смятам, че именно тогава се постигат и тези успехи, когато има широката обществена подкрепа. Може да сме допуснали и грешки, но именно в човек, когато работи, тогава може и да греши. Но това са грешки, които са извлекли поука от тях и наистина сме успели във времето да коригираме, за да може наистина в края на мандата ние да представим нещата такива, каквито наистина си ги поставяхме в началото и успяхме съвместно с всички, най-вече с служителите, които са тук, да постигнем и много добри резултати в този мандат. Така неусетно стигаме и до някои от съкровените дадености на община Никопол днес. Сред тях се откроява чешмата на Елия, ситуирана в южния край на града, в челната страна на която е вградена надгробната плоча на римлянката Елия, обявена за паметник на културата от първи век. Текстът е в мерена реч или баладична форма, чрез която култовият чиновник Фронтон опаква рано починалата си съпруга. В алеята на славата за Никопол, отдавна издигната на пиедестал, е и средновековната кръстокуполна църква Свети Свети Петър и Павел, датираща тук от 11-13 век с рядък архитектурен тип. Тя престава да действа като православен храм след руско-турската война. Поради факта, че е била част от манастирски комплекс, в народната памет се е запазила още с името манастирчето. Как се преплитат още култура и спорт под абревиатурата Никопол в следващите секунди? Никопол е един от най-старите градове в България. Събирал съм десетки години материали за неговата история и така се роди идеята да направим една сбирка с историята на спорта в град Никопол. Началото е сложено през юни месец, 4 юни 1900 година, от група ученици, които са направили излет край град Никопол и са създали гимнастическо дружество Юнак. 5 години по-късно се създава и колездачното дружество Мълния и за тази цел общината е отделила средства и трасирала път от Никопол до Белене, за да могат да тренират състезателите. Аз искам да кажа някои така интересни неща, свързани с и любопитни с развитието на спорта. Така ентусиазъма на никополчани за развитието на спорта. Примерно, един ученик на 16 години по негова инициатива събира свои пари и на свои съученици и издават едно спортно календарче, за да подмогне спортния клуб Дунав в град Никопол. Освен това, те пласират календарчетата и средствата закупуват първия екип на този футболен отбор.
Никопол се е родил Ангел Спасов Петков. Може би сега е на 70-75 години. Той е бил републикански шампион по тласкане на гюле, бив асистент във ВИФ, заместник-председател на спортен клуб Академик София, член на Световната федерация по вдигане на тежести, заедно с Иван Абаджиев. Носител е на 3-4 златни медала за Шри-Ланка на Азиатските игри. Лично той е бил пратеник и се е срещнал с Индира Ганди и настоява пред нея, че Индия може да проведе Олимпийски игри. Методиката му по физическа подготовка на състезателите е всепризната в света. Тренира лично отбора на Майкъл Джордан, преподавател по физическа подготовка в университета Лос-Анджелес, САЩ, и е приет с конкурс и сега работи там. Преди няколко години се навършиха половин век от първото преплуване на река Дунав. Това е станало през 1962 година. В него са взели участие над 1000 души, от които 600 са от Плевенска област и 400 от Никопол. Ето тук тази върволица и колона, която е била няколко километра, строени по 3-4, започват преплуване на Дунава. По-късно преплуването на река Дунав е навлязло в часа по физкултура. Вместо в училище се навя в час по физкултура, те отиват и плуват в река Дунав. И второто е, че преди 30 години в часа по физкултура отиват и почват да гребат. Няма дете, което да не е гребало с лодките. През 2016 година ще се навършват 95 години от организирания футбол в Никопол. Началото е сложено през 18-та година. Направят се парцалена топка децата. Играят на улица, на главната улица пред чешмата Гергана. 19-та година едно от по-заможните момчета купува една топка и се слага началото на футболното дружество. По пример на Славия София, през 21-та година се слага началото на организирания футбол в Никопол. Избрано е ръководство. Футболният клуб е играл два пъти в северо-западна В-група. За пръв път 84-та година. И миналата година в В-група е най-високия ни успех. Трето място и бронзови медали в В-група. Повече от 50 години по това, че моя баща се занимава със събирателска дейност, по край него съм започнал да събира материали за Никополския край. Обичам много нашия национален герой Васил Левски. Притежавам почти всички издания, писани за Васил Левски от 1900 година до сега. Като ученик и като младеж съм оглавявал дружеството Васил Левски, а сега от 25 години съм председател на Общинския комитет Васил Левски Никопол. Един от първите комитети след 1989 година по наша инициатива издигнахме бюст паметник на Васил Левски 1993 година. На откриването присъства и президента на Република България Желю Желев. Освен това провеждаме по моя идея традиционно един футболен турнир на малки врати, но то е само за деца до 10 годишна възраст. Това е началото, се слага 93-та година. Ето това са детските отбори. Детските отбори. Това е 93-та година. Тези момчета са сега по на 30 години, едното от което е син на кмета. Аурата на избраните старателни моменти, свързани с община Никопол, ни отвежда до следващата атрактивна дестинация тук, а именно паметникът на победата или руският такъв, който се намира на източния хълм. Никопол е вторият освободен град у нас след Свищов. Открит е тържествено през 1906 година. Уважение и признателност заслужава и монументът на площад Европа в чест на 600 години от битката при Никопол. Същият е издигнат в памет на убитите континентални рицари за ренесанса на един поробен европейски народ, какъвто е нашия. С една идея пред останалите артефакти обаче изпъква скалната църква Свети Стефан. Легендата разказва, че пръв на това място е отседнал Андрей Първозванни, който е донесъл и заседил заедно с себе си растението сладника, което е защитен вид и се намира по тези места и до днес. Последен в църквата е служил римо-католически епископ Филип Станиславов, автор на първата печатна българска книга «Абагар». Кои са следващите ни избрани герои в община Никопол сега?
Читалище Напредък е основано през 1871 година от братя Кайтазови и Христо Ламбринов и учителят Симеон Василев от Плевен. Читалищната организация има над 35 успешни практики, реализирани самостоятелно и в партньорство. Дейностите на читалището са в изпълнение и в поддържане на културните традиции на града. Празничния календар, като крайдунавските празници на културата, които тази година се провеждат за 34-ти път. Конкурса Писано яйце за 12-ти път. Празника на лазарките и конкурса за най-хубава лазарка за 8-ми път. Ден на българското опълчение, пролетни, великденски, коледни и концерти на детската музикална школа и редица други инициативи. Провеждат се и възпоменателни церемонии за Васил Левски, Филип Станиславов, Йосиф Каро. Традиция е честване на националните ни празници, също освобождението на Никопол, Ден на Европа, Ден на река Дунав. Всяка година има и нови дейности, с които отбелязваме годишнини, свързани с историята на Никопол, културата и бита. В читалището работят 18 колективи. Детска музикална школа на името на композитора Боян Икономов, наш съгражданин, читалищен духов оркестър, Народен оркестър Дунав, вокална група за обработен фолклор Дунавски звуци, група за градски песник, кръжок по рисуване, кръжок по приложни дейности, интернет център, библиотечен информационен център, клуб приятели на книгата, клуб пазители на традициите и историческата и културна памет, сатирична група, аниматорска група и други. Библиотечният фонд, това е нашия основен капитал, наброява над 37 000 тома. През месец юни се навършиха 115 години организирано спортно движение със създаването на спортно-туристическото дружество Никополски юнак. Това е повода традиционният национален конкурс, който обявяваме за четвърти път, за детски рисунки да посветим на спортовете, застъпени през тези 115 години в града. Като хармонист започвал съм на 8 годинки. Първата ми песен е «Синото цвете» с хармоника, камбана. Такъв модел бяха. Последствие, нали, почнаха други хармоники и т.н. нататък. И се стигна до това. Участвал съм в много фестивали, за което благодаря на първо на целия наш колектив, който ме вдъхновяваха на, по време на изпълнението на самата програма. И с борческия дух, въпреки че годинките не са малко, карам 86. Сега ще ви свира нещо от... Не съм родена в Никопол. Тук дойдох преди 53 години. Старинната църква, вековната църква, която наричаме манастирче, винаги ме е вълнувала. Аз всеки ден минавам покрай нея и тъжният ти вид, дъха ми спира. Заключени, вратите й не меят. Те в празник богомолци не събират. А някога била е пълна с хора. Огласена, с молитви, литургия. На българите сигурно опора била е тя в чуждата робия. Дали в нея мощите свещени пренесени са тук преди години, жупанът Богдан сбрал като роднини никополчани в празничното бдение, а сутринта отправили далече на път все българския покровител с почести и дарове сърдечни да продължи към рилската обител. И може би за туй през вековете Никопол винаги е оцелявал. Светецът рилски пази от небето и към човечност с обич призовава. Сред редовните събития в община Никопол са ежегодните крайдунавски дни, за които са характерни представленията на изтъкнати самодейни състави и концерти, изпращането на абитуриентски випуск и квалитетният турнир по волейбол в село Въбел,
Някъде там по средата изпъква и стилната осанка на църковния форум Успение на Пресвета Богородица, който е официалният празник на град Никопол, продължаваш по традиция в рамките на 3 дни, по подобие на 5-я международен кулинарно-фолклорен фестивал «Банатски вкуснотии. Традиции на моето село» с адреса Сеново, чието лице и фронтмен е шоумена Иван Звездев. В момента се намираме в началото на община Никопол. Селището се казва село Асеново. То е заселено през 1892 година от потомците, избягали след Чипровското въстание, живели повече от 250 години в пределите на Австро-Унгарската империя, сега в пределите на Румъния, от село Винга. Селището е заселено с хора, които са имали малката възможност да се завърнат в родината с указ на царя. В тази общност ние успяхме и успяваме да направим и да съхраним нашите традиции, нашите обичаи, бита и културата, която сме взели от живота, прекаран от повече от 200 години. Но никой от хората и сега живеещи там не са забравили български език, не са забравили, че са българи. Аз работя в читалището вече 45 години, от 1969 година, и се опитвам заедно с традициите, фолклора, да запазваме интереса към четенето, организираме спортни игри и състезания, защото всичко това е важно, за да съхраним и запазим всеки своята общност, а по този начин и българските корени. Община Никопол е известна и с това, че в нея се развива част от действието на романа Far From the Danube на британския писател Кристофър Бакстън. Главният герой в него е българката Мария Искра, която загубва баща си, преживява битката край Никопол и спасява живота на френския рицар Жил Гюитон. Мария Искра напуска България, за да последва любимия си през няколко европейски държави до родната му Нормандия. Освен това, градът дава името си и на героя Алсид Никопол от едноименната научно-фантастична трилогия на легендарния френски автор на комикси от босненски произход Енки Билал. Първата история на града Никопол през вековете е публикувана от Александър Бохачек през 1937 година, а морският нос на остров Ливингстън в Антарктида е наименуван в чест на Никопол, а още от неговото естествено продължение с модерна, иновативна тематика в следващите минути. Аз съм тук, за да представя един проект на община Никопол по програма към Министерството на младежта и спорта. Той цели изграждането на една нова многофункционална спортна площадка и реконструиране на две съществуващи такива. Общата стойност на проекта е около 200 000 лева, а дейностите, които са реализирани вече, са на територията на Общински детски комплекс. По-конкретно какво се свърши? Тук в резултат на строително-монтажните работи се обособиха две локални спортни площадки. Едната е с изграждане на волейболна мрежа и баскетболни рингове, а другата е с закупуване съответно на две тенис маси и оформяне на самостоятелна спортна площадка. Този проект се реализира и на територията на Средно-общо образователно училище Христо Ботев, където също се направиха две нови спортни площадки – волейболна и тенис-корт. Освен това, там успяхме да подновим седалките на трибуната, а също и да подновим част от оградната мрежа, която беше в много лошо състояние. Доста интересна, атрактивна спортна площадка се оформи в село Бацова махала. Това е всъщност и новата спортна площадка. Терена, който съществуваше преди, беше обрасъл с бурени, с храсти. В рамките на дейностите по проекта всичко това се почисти, затреби се. Закупиха се спортни съоръжения, тип крос-тренажер, водна разходка, гребане, висилка, успоредка. И мисля, че немалко, не са много селата, които могат да се похвалят с такава придобивка. Триумфът по презумпция в община Никопол не е случайност. Той е плод на професионална работа, ефикасен менеджмент и ясно изразена структура, в която всеки знае своите задължения. Верни на принципите си, етапите, тяхната последователност и търпение, хората в Никопол заслужиха нашите аплаузи със солиден отзвук, а те пък са сигурна гаранция за бъдещи успехи от ново измерение и то в обозрима перспектива.